По точка 4 от дневния ред давам думата на вносителя, кмета на община Враца Калин Каменов. Заповядайте, господин Каменов. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, скъпи съграждани, по принцип се стара да не коментирам подобни изказвания, но се опасявам, че ако влезем в полемика, общинския съвет се превърне в панаир. Не мисля, че е разумно в навечерието на коледните и новогодишните празници да гутреме на популизъм и на ефтин пиар. И това го казвам преди да зачита точката, защото малко по-късно предлагам ще има точно такъв популизъм в дебатите. Искам да ви кажа нещо чисто човешки. Понеже господин Банчев в началото ме питаше да ме помоля да не губи човешкия си облик. Уважаеми колеги, много от вас често пъти правят предложения за допълване в бюджета и за дофинансиране на различни културни институции, за различни социални дейности, за различни дейности, свързани с градската и селската инфраструктура. Колко обаче от вас се задават въпроса откъде идват тези средства и как се компенсират? Какъв е приходоизточникът, за да може да бъдат реализирани? Искам да ви помоля за отговорно и държавническо мислене, когато правите такива неща. Защото в обратния случай се появява и се става точно този ефтин популизъм, с който затъваме. И ще дам няколко примера. Точно този ефтин популизъм и страха от взимане на решение води до там тролейбусен транспорт да е на байпас и да е изкуствено поддържан. Точно този страх и ефтин популизъм води до там детските градини да не могат да дофинансират дейността си, а успоредно с това да се налага родителите да дават неофициално средства за туалетна хартия, за перилни препарати. Това нормално ли? Аз смятам, че не. Крайно време е нашата община да влезе в нормалния ред на справедливо финансиране, прозрачно и ясно финансиране. А не ефтини и ниски такси за сметка на допълнително мотивиране на родителите да плащат за дейности, които спокойно могат да бъдат формирани в издръжката на всяка една детска градина. Така както е правилно и законосъобразно. Разбирам, че е много приятно и апетитно в навечерието на поредните избори да говорим за лошата община, която иска да вземе и да стане луксозно да се живее в нашия град. Само че заради взимането на години наред на решенията за промяна на стандартите, ние сме на това положение. Да се чудим как да закърпим бюджета на тролейбусен транспорт. Много от вас ми задават въпросите, ще закривате ли тролейбусен транспорт и той неофициално как се поддържа. Знаете ли какви са загубите всяка година на тролейбусен транспорт? Поради простата причина, че заплатите за последните 10 години са дигнати двойно, но издръжката не. Всички тези безплатни дейности, за съставянето на които трябват средства, се формират именно от разходи от нашия бюджет. И когато някой от вас казва, защо няма пари за село Вируско или за Власатица или за някое друго село, това е отговор, защо няма пари. Защото всяка година дофинансираме нещо, което е почти безплатно. Има някаква справедливост и разумност, която трябва да спазваме, колеги. Хигиена на решенията. Много е лесно да критикуваш. И аз съм бил в опозиция и на мен не е било много удобно да критикувам, но винаги съм се стремял, когато нещо не ми харесва, давам предложенията как да стане. Много е хубаво да се скрием зад общественото мнение на гражданите, които бъдеха сигурни, че ще кажат не. Ние не искаме да се променят цените на таксите и услугите за детските години. И логично. Кой иска да плаща повече? Никой. Логично, всеки иска да получава повече и да плаща по-малко. Има ли град, в който гражданите са съгласни да се увеличават цените на таксите и услугите? Няма такъв. Защо се крием зад отговорността на гражданите? Нали сме избрани да представляваме гражданите ние? И когато трябва да предлагаме непопулярните, но правилни решения, да стоим с името си, авторитета си за тях. Нали сме призвани да работим за този град?
Нямам нищо против да питаме гражданите. За неща обаче, които е ясно какъв ще бъде отговор, защо го правим. Да тупаме за пръдне под топката, за да сме добри и да сме с добър имидж пред гражданите. А същевременно, компромисите, които правим, с невзимането на решения, са скъпите компромиси, за които без да искаме плащаме. Само, че за това не говорим. Колко пъти тази година в залата коментирахме подобни решения? Благодаря на всички вас, които поеха и разбраха аргументите, които не винаги са добри. И госпожа Дамяновска ме е критикувал, и господин Банчев ме е критикувал, и колеги от ГЕРБ са ме критикували. И няма нищо лошо в това, когато нямаме добри доводи и аргументи, да ни кажете да се поправим. И аз съм благодарен за това. Защото благодаря на вашата критика, спомням си и други колеги, колко пъти са ме критикували. Благодаря точно на вашата критика, ние сме се поправили, дори в аргументите, които сме предоставили. Но те са правилни решения, колеги. Правилни. Защото същия дебат ще го водим след няколко седмици и за тежката тема с тролейбусен транспорт. Не може да избягам от нея. Избягахме темата с детските градини, защото бяха избори, да няма популизъм, но ето, отново има избори. Не може да избягаме темата с детските градини. Защото те не могат да се справят за сегашния стандарт. И ако не вземем решението за промяна, ги обричаме отново детските градини да се налага да събират пари от родителите за консумативи, което е, сами разбирате, недопустимо и нередно. И аз поемам ангажимента преди да зачета решението, проекта за решение, ще поемам ангажимента да издам заповед, ако разбира се бъда подкрепен, да се спре даването на допълнителни пари за консумативи в детските градини и да вкараме ред в финансовите взаимоотношения между община, детски градини и родители. И това увеличение, което се прави, да покрие тези разходи, които неофициално родителите плащат. Аз не смятам, че е справедливо. Да сме съгласни родителите да плащат неофициално едни пари за консумативи, а да не сме съгласни да вкараме регламент в финансовите ни взаимоотношения. Няма логика това. По отношение на спортните зали. Знаете ли, колеги, че за някои от спортните бази, които са общински, имаме предупреждение от съдебни изпълнители за запори и за отнемане на имущество, което имаме. Заради дългогодишно неплащане на парно, ток, на вода. Спорт и туризъм със собствения си ресурс няма възможност да покрие тези разходи. Кой ги покрива тогава? Пак общината. Ремонтите, които прави, кой ги прави? Пак общината. Или по някакъв проект, ако успяваме да спечелим, или със средства от общината. Намек с нашите данъци. Кой трябва да плати сметката в последствие за това, което направим? Не е ли логично ние самите да я покрием? Не виждам каква е пречката и причината в това да мислим икономически. Какъв е проблема да плащаме за поддръжка на нашата си база? Тя е наша. На мен, на вас, на всеки в тази зала. Независимо кой е какъв. Ако ние не искаме да плащаме за поддръжката на собствената си, на собственото си имущество, на собствеността си, какви стопани сме ние тогава? Кой да ни плати сметките за това, което поддържаме? За това, което ползваме? Молбата ми, колеги, да бъдем реални. В тезите си, в изказванията си и във взимането на решения. Защото невзимането на такива обрича нашата собственост на безстопанственост, което никой няма нужда и полза. Не каза съм лошия. Не каза понеси негатив. Аз съм съгласен да направим така, че да имаме ресурс, който да поддържаме това, което имаме. И да не изпадаме в ситуацията да водя преговори с частни съдебни изпълнители, за да не запорират имуществото ни, а да може да си плащаме сметките за това, което е наше. Кой очаквате да ги плати? Ние. Затова моят призив към вас е да загърби малко популизма преди изборите. Знам, че е много важно да мислим в интерес на гражданите, но нека това мислене в интерес на гражданите да бъде пречупено през наистина реалния интерес. Не през това да не плащаме, за да сме добри и да ни харесват, а през това да бъдем реалисти.
Няма нищо по-хубаво от истината и аз винаги съм се стремял да я следвам. Това призовавам и вас. Колкото до проекта за решение, зачитам го. Дебатите в последствие съм сигурен, че ще бъдат разгорещени, но молбата ми е да бъдат реални. Проект на решение относно приемане на първо четене на наредба за изменение и допълнение на наредба за определянето и администрирането на местните такси и цени на услуги и права на територията на община Враца. Общински съвет на основание член 21, алинея 1, точка 7 и алинея 2 във връзка с член 17, алинея 1, точка 10 от ЗМСРА, член 26, алинея 3 и алинея 4, член 77, алинея 1 от правилника за организацията и дейността на Общински съвет Враца, неговите комисии и взаимодействието му с общинска администрация и при мотиви, изложени в докладната записка, реши. Приема на първо четене на наредба за изменение и допълнение на наредбата за определянето и администрирането на местните такси и цени на услуги и права на територията на община Враца, приета с решение номер 226 от 6.03.2003 година на Общински съвет Враца, всяко изменение с допълнение на решение номер 110 от 29 март 2016 година на Общински съвет Враца, съгласно приложение номер 1 на разделна част от настоящото решение. Благодаря ви. Благодаря, господин кмета. Уважаеми колеги, имате думата за становища, мнения и предложения за изменение и допълнение на проекта за решение. Заповядайте. Заповядайте, господин Банчев. Аз казах, имало самостално да е забрано. Според мен не е това решението, господин Каменов, да съдирате 10 кожи от гърба на и без това бедните врачани. Тролейбусният транспорт. Вече 12 години общинските съветници от ГЕРБ упорито държат като управител един човек, който се доказа, че няма такива качества да остане на този пост. Това е решението. Ако беше ваша фирма, отдавна да сте го сменили. Но тук трябва да се съобразявате с политики, с желанията на Петя, на Малика и на още куп такива партийни величия, които цял живот са били на държавната ясла. Този човек не става за директор на това предприятие. Това предприятие е имало печалба от 1000 лева, разровете се и го вижте историята. Детските градини. Това, което го говорите, не знам, разбирате ли го. Вие искате да ги оставите тия детски градини да бъдат с делегирани бюджети, т.е. да се самоиздържат. А ако сега родителите, тъй като вие им помагате, са давали по 10 лева, трябва да почнат да дават по 100. И понеже сега случайно се бях обърнал наляво да видя как ще реагират колегите, когато имаше така предложение да се махне тази точка, видях Васко, първи вдига ръка против. На него бъде лесно. Взима заплата от Пашинския съвет. Пенсионер от МВР и шеф на ярата по партийна линия. Взима 3 заплати. Не искам да му уточнявам доходите. И той какво го интересува? Какви са такси? Какво го интересува? За басейна. Има хиляди решения преди да вдигнете тия такси. Там от всякъде, не знам ходили сте вие, от всякъде отворено духа, може да се санира, може да се сложат соларни батерии и така нататък. Има други решения преди да решите да вдигате такси. Не знам, вие ще кажете. Вие, когато идвахте да ставате кмет, казвате, че ще оправите всичко. И сега да ме питате, аз кмет, ставам кмет, ще да си измера пътя. Сега сте вие кмет, да ми зададете на мен този въпрос. Аз съм съветник и затова ви съветвам да не вдигате таксите и да не събирате пари от хората, които така или иначе ги нямат. Вие ходили сте, като искате да вдигнете таксите от тия детски градини, че те са безработни. Ма хората не работят, нито бащата, нито мен. Ако работи един в семейството в чужбина, да им праща пари, за да не умрат от глад, откъде да ги взимат тия пари? Откъде? Нещо вие трябва да ще ги структурирате, нещо ще направите. Това е, благодаря. Да, благодаря, господин Банчев, господин Петров.
Благодаря, господин председател. Уважаеми господин кмет, уважаеми господин председател, уважаеми господа общински съветници, с това, че господин Каменов предприе един, така бих казал, добър ход, предварително да ни вмени вина за това да защитим едно или друго становище, да ни обвини в популизъм, аз ще се опитам господин Каменов аргументирано да изложа своето становище. В своята управленска програма, вие, програмата на вашия екип, като основен приоритет, вие заложихте образование. Основен приоритет – образование. Аз бих попитал доколко е адекватна тази реакция, бихме рекал от ваша страна, да се вдигнат таксите на детските градини и столовото хранене на учениците, както е записано, да се за допълване на общинския бюджет. В район, който е изключително беден, да не кажа за размерите на България, а изцяло в Европейския съюз. Район, направих си труда, така и да видя каква част е безработицата в община Враца. Тук е госпожа Ангелова и нека ме поправя, ако греша, към края на месец септември по образование са регистрирани в община Враца 1830, по професионална квалификация 850. Търсих такива данни в други общини, подобни по размер на община Враца, и за съжаление не намерих такава висока безработица. Другото нещо, което когато се закриваха Враца, е община, където се извърши много бързо оптимизация на училищната мрежа. Закриха се много училища. Дадохме ли ние и даваме ли сега възможност на учениците от закритите училища, премествайки ги в друго населено място, да обядват, примерно да кажем, в къщи? Защото много от родителите не могат да си го позволят това, господин Кана. Не могат. Безработица, нима се е повишил стандарта ни на живот през това време, през последната година, за да вдигнем данъци. И при закриване на училищата, държавата пое ангажимент не само с транспорт, да осигури безплатен транспорт, но и да подпомага столовото хранене на учениците. Така че тези ученици, поставени да нямат избор, пътувайки до друго населено място, поне да ползват и безплатно хранене, както е безплатния транспорт. Съгласен съм, и вие ще кажете, че има различни училища в община Враца, нали, градски, не само тези, които визира в момента. Но и тук също, както и преди малко казах, безработицата е голяма и това би затруднило много от родителите. Тези данни преди малко, които споменах, 1830, това са предимно млади хора в трудоспособна възраст. До 29 години. Тези, които са и родители на тези деца, нали, предполагам. Тогава диференцираната такса. Смятам, че и постоянна такса. Смятам, че това е заимствено така, което няма лошо, разбира се, от други общини, по-големи, там, където не има недостиг на места за детските градини. И там с тази фиксирана, постоянна такса се цели именно това. След като е заето мястото, поне да има някакъв приход. Но тук при положение, че има достатъчно места в детските градини,
За какво е необходимо да се вдигат такси? Да попълваме общинския бюджет? Аз съм сигурен, че ако бяхте допуснали едно публично обсъждане, дебатиране по този въпрос, и хората ще са съгласни, примерно за една улица по-малко направена, отколкото да се вдигат таксите за детските градини. И това ще рефлектира неминуемо и върху вас, както вие самите казахте, негативно издигане на таксите. Другото нещо, което е, искаме да има раждаемост. Не мисля, че това е начинът с издигане на таксите да повишим раждаемостта и да се борим с демографската катастрофа, която е вече не е криза за нашия район, а бих е нарекал катастрофа. Благодаря ви. Благодаря, господин Петров. Господин Василев, благодаря за това, че беше засегнато името му в изказването на господин Банчев. Благодаря ви, господин председател. Взимам думата, тъй като имам право на лично обяснение. Уважаеми господин Банчев, не ми е особено приятно да концентрирате вниманието си върху мен, най-вече върху моето минало, настояще, не дай Боже и бъдеще. Това, че съм пенсионер от МВР, ми е дал право закона, имам 24 години служба в МВР, необходим е осигурителен стаж и съм се възползвал от правото си съгласно закона. Втория пункт от вашето изказване, общински съветник съм, защото така решиха ветчанските граждани. Избран съм също законно на изборите през 2015 година. Имах 212 гласа преференциален вод, така че и от това няма какво да се срамувам. А по третия въпрос, как съм назначен в Яра, ами по същия начин, както беше назначен уважавани от мен Слави Димитров, който ви беше и главен секретар след това в областна администрация. Благодаря ви. Благодаря. Други колеги. За реплика. Господин Банчев, реплика. Възко така сте и да се обърна към теб. Нищо лично. Просто казвам, че има хора, които имат доходи и такива неща не ги пъкат. Защото колегата много ясно и точно го каза. Така ли, че врата се обезлюдява? Това ще е още един стимул на млади хора да напуснат работа. Аз не мога. Аз съм работодател, при мен работят около 35 човека и знам, че е трудно се намират млади хора да работят във врата. Колегата само малко ще искам да го коригирам, защото той каза, че дигат данъци. Данъците, колега, отдавна ги дигнаха. И сега бизнеса плаче заради тази работа, защото това беше решение взето преди няколко седмици. И сега дигат таксите в детските градини. Данъците отдавна са вдигнати. Благодаря. Благодаря, господин Банчев. Уважаеми колеги, имам усещането, че почваме да си тук решаваме лични проблеми. Ще ви помоля да се взима отношение единствено и само по точките от дневния ред. Политиката си е политика, но тук сме се събрали да решаваме проблеми, които са свързани с изключително с община Враца. Господин Христов. Уважаеми колеги, дебатът така стана забавен, ако извадим личните въпроси от него. Но този дебат повдигна един много ключов проблем. Това е проблема на безразборното харчене и проблема на отговорното управление. По отношение на проблема с безразборното харчене мога да ви дам само една илюстрация. В 2014-2015 година кубик на трошен камък струваше 10 лева. Защото се купаеше водния цикъл, един камък се изхвърляше и беше 10 лева. Сега не може да намерите. И всичко е на пазарна цена. А ако погледнем стари години, ще видим, че има, примерно за басейна, има години, в които още не са възстановявани разходи от кулове. Това всичко е на гърба на общинското предприятие и на общинския бюджет. Мога да продължавам с такива примери безкрайно. От друга страна обаче стои въпроса с отговорното управление, с нормалното генериране на средства и разума къде
тези средства следва да бъдат инвестирани. Тъй като аз, господин Банчев, специално към вас се обръщам, за разлика от други колеги, все още имам дете в детска градина. И тези такси, които сега се плащат, ги плащам, и тези, които ще се увеличат, пак ще ги плащам. И сам за себе си изчислих, че един общо на месец, ако детето ми е с пълна заетост, най-много ще доплати 11 лева и 60 стотинки. И няма да мрънкам. И това не е защото не съм безработен или нещо друго, а защото знам, че за да нахраня три пъти днес детето си, сумата, която ще похарча, е много повече от 2,30. Ако колеги сте забравили какви са цените в хранителните магазини и каква е стойността на едно хранене, предполагам, че не сте, всички пазарувате храна от магазин. Всички знаете, че децата до определена възраст имат нужда от специфични храна, която вие трябва да подготвите отделно и която вие няма да ядете след това. И тя за едно хранене, за три хранения днес не струва 2,30. Даже не знам дали обърнете внимание в мотивите, че недостига не е 30 стотинки дневно, а е 36 стотинки дневно. И въпреки това предложението е за 30 и въпреки това дофинансирано, че продължи. След това по отношение на демографията и така наречения груп селски популизъм на колеги, я погледнете да видите, че текстовете има отстъпка за две деца, я погледнете да видите, че има безплатно за третото дете. Или тия текстове не ги четем. След това в списъка на всичките изказвания май пропуснахме диетичното хранене. Защото и то се качва с 50 стотинки. Въпреки че всички знаем от миналогодишните ни заседания в комисии по обсъждане на бюджета, че то трябва да се качи с минимум лев. Ма пак ще остане дофинансиране. Аз пък не съм съгласен. Като да накоплатят. Откъде на къде моите пари ще ходят за дофинансиране на диетично хранене, което да не говорим, че нормативното му основание не е ясно. Ако е било ясно при 30 години, в момента не е ясно. Там са 500 хиляди. 139 хиляди тука, 400 хиляди лева в спорта, 400 хиляди лева в туризма, ако искате да продължавам. И след това заставаме и казваме, а Магусин кмете, то няма улици, Магусин кмете, то няма транспорт, Магусин кмете, какво се случва? И това се случва. Преди 20 години сме неглижирали, дайте пък и да се не плаща. Да не говорим пък, че ако аз съм безработен, няма си воля тето на градина, си обрем вкъщи. Нали, да върнем и този момент. След това, понеже някои ни опрекнаха, че едва ли не правим без да проучваме, ми че аз съм проучил историята с басейна. Дори оная вечер, ако бяхте на комисия, някои колеги отсъстваха, щяха да видят, че тук имаше родители от спортен клуб, точно от поводна топка, точно от басейна, които излагаха точно проблеми по отношение на поддръжката, събирането на сумите и така нататък по на басейна. И то се видя. Но има нова система за разпределение, забележете, от 2016. До преди 1 януари 2016-та този басейн е ясно какво се е случило. В 2016-та този басейн получи инвестиции, ясно изписани в мотивите. Сега, не мислите ли, че е 5 лева нормална цена да плуваш един час в топла вода и след това да си вземеш душ? Че не е ли нормално? Значи в най-близкия покрит басейн, който аз изпомням до Враца, цената е 10 лева за тая услуга. Е как да не е вярно, във Вършец, я отидете в хотел да видите, че е 10 лева. За какво? За какво? За какво? Айде. Като е парна баня и сауна, значи парната баня и сауната не струват повече от 5 лева и басейна не струват повече от 5 лева. Моля, да не говорим, да не сравняваме. Аз, господин председател, може да ги оставите колегите да си говорят, на мен те не ви пречат. Не дайте да сравняваме нещата и да не го удряме на прост популизъм. Така че, колеги, аз ви предлагам да концентрираме дебата не около това, кое ще е безплатно и как ще се вдига. Тъй като все пак върви инфлация и храните се повишават, няма как стойността на храненето да не се повиши. Дори това повишение, аз твърдя, че частта диетично хранене е ниско. Тъй като децата до 5 години може да нямат избор да посещават детска градина. Но след петата си година те са длъжни и трябва да посещават. В училищата, господин Павлов, може би ви сте забравили, а ние като деца си носихме сандвичи, защото не всички столове работеха. Да не мисля, че тия сандвичи са по-евтини от 2 лева и стотинки. Ми не работеха, значи в моето училище стол не работеше. Ако искате, взете си справка да видите, че в моето училище стола не е работил. И съм си носил, мама ми правеше сандвич. И да не мисля, че сега ако направите на едно дете 2 сандвича днеска, това ще ви излезе под 2 лева. Майде да се пробваме, да ходим да изберем един нормален хляб с нормален пълнеж в този сандвич, колко ще струва. Благодаря ви. Благодаря, господин Христов. Уважаеми колеги, искам да обърна внимание. Дисциплината в залата е изключително важна. Няма да нарушавате дисциплината, за да не се наказваме.
Сега, продължаваме по господин Иван Иванов, искаше думата не, преди се. Може моите име, така че аз съм господин. Господин Иван Иванов, след това господин. Уважаеми господин кмет, уважаеми господин председател, уважаеми колеги. Не мислях да взимам думата по тази точка, но бях провокиран, Джумов не се обажда. Без да ти я дадена думата. Бях провокиран от това, че господин кмета каза, ни призова изказванията ни да бъдат реални. Сега ще ви обърна, уважаеми колеги, внимание на едно изречение в докладната по точка 4. Въвеждането на постоянна такса, която да не зависи от броя присъствие на детето, за която да не се ползват преференции, ще мотивира родителите да водят децата всеки ден на детска градина, както и ще подпомогне общинския бюджет. Е, това не е реално. Защото ще ви кажа до какво ще доведе това. Това ще доведе до това, че децата първа и втора група, повече или една голяма част от родителите ще ги оставят вкъщи, като има кой да се грижи за тях, например, барби и така натам, от което ще падне средната посещаемост на групата, от което ще падне групата, след което до година тук ще затваряме детски градини. Това ще направим. Филиалите в селата, така и така, филиалите на детските заведения в селата буксуват, като има по 3-4 деца. Като си останат вкъщи, за да не плащат родителите, защото нямат възможност, какво ще се случи от тук на там? Благодаря. Благодаря, господин Иванов. Уважаеми колеги, аз така като слушам нещата, дебатите могат да отнесат до вечера. Искам само да ви кажа едно нещо, се сещам в момента. Нашия град е проектиран да бъде за около 80-100 хиляди човека. В момента, реално, в нашия град живеят около 50 хиляди човека. Това означава, че всички комуникации, всички неща, които се ползват от гражданите на град Враца, се плащат като за 100 000 човека доставка, а се ползват едва и то само от 50 000 души. Така че това е една от основните причини и общо взето нещата така ще бъдат, че се налага все повече и повече да взимаме много неприятни решения от тук натам. Благодаря ви, господин Джунов. Уважаеми колеги, господа управляващи, аз ще започна с думите на Анто. Аз от всички сесии говоря, че нашия град е правен не за 80, за 150 хиляди. И след като се изградени всички тия съоръжения, няма и източник, по който да се финансира. Прозорците вечер, като тръгнете половината на света, хората ги няма. Сега ако оставим и детските градини, така да не можем да ги осигуриме, освен до господин кмета, вие сте малко софиянец, да предложите софийски деца, няма къде да ходят да ги докарват във Враца. Ние имаме достатъчно детски градини, съпросимените, които и закрихме, без вас, вие не сте вина. Сега, ние поставихме на обсъждане, нашата група, да се направи едно обществено обсъждане. Общественото обсъждане се дължи на това, идеята е такава. Вие направите, господин кмета, две обсъждания, които имаха чудесен резултат. Христос направи друго също общественото. Не забравяйте, че нещо става в нашия общински съвет. Всички ние тук, където сме избрани 37 души, заседаваме на комисиите, там какво се говори, тук гласуваме обратно. Или сме съюзяваме се, някой ни потучва, вие сте, не дейте така, това трябва да направим, ние сме не еди кого си. Господин Антов, за тази работа вината е ваша. Вижте ни управития общински съветници, аз искам да кажа, не се постривайте така. Ние не сме против това. Ние не сме против. Ние искахме обществено обсъждане, на което хората да разберат къде са трудностите на града. И накрая ви приветствам това, което се направи на площад Ботев. Децата и общото хората са доволни. А това, че има другите да критикуват, съвсем нормално. Ако не си кмет, не мета критикуват. Критикуват, че си кмет. Благодаря ви. Благодаря, господин Джунов. Само не знам как да се справя с тази дисциплина. Значи, мисля, че всички сте достатъчно съвестни, големи хора и следва да изпълнявате това, за което сте тук.
По отношение на общественото обсъждане на наредбата, която се предложила като точка, искам да ви кажа, че наредбата в момента я приемаме на първо четене. Или това е по принцип. Общественото обсъждане винаги до сега, което сме го правили между първо и второ четене, защото тогава са най-важните моменти за възприемане на предложения за изменения и допълнения, които ще се имплементират в съответно текста, който ще бъде прият по същество на второ четене. Така че обществено обсъждане ще се направи, бъдете сигурни, господин Джунов. Благодаря ви. Господин Банчев, заповядайте. Благодаря. Извикаха ли се? Така, ще започвам зад напред. Иване, в шаха има един такъв термин цвук-цванг, се казва. Т.е. нямаш полезен ход. Децата над 3 или 4 години, тя ще ме поправи, ако нещо бъркам, госпожа Долучева, са длъжни да ходят на градина, в противен случай им спират детските. Тоест, над 5, да. Тоест, няма къде да мръзват. Влади, явно моли са залата да дебатира там, но и ако моята съпруга работеше като съветничка, пиарка или там предложителка на кмета да взима над 1000 лева заплата, сигурно и мен нямаше да бъркат 5 лева. Ние говорим за хора, които са масата от хора, които са безработни. Не за вас там, по най-групичка, на всички ти им знам спатиите и в най-скоро време кой е Чичов, кой е Лутов, на кой децата са му назначени, на кой бълдързите и така нататък, всички сте на тази ясла и не ви бъркат никакви пети. Господин Банчев, много ви моля, това са вече лични нападки. Да. Действително, моето уважение ги имате винаги, но това вече прави на всички граници. Два пъти вече за една сесия правите лични нападки. Не са лични от това. Как да не са? Значи това са неща, които са изключително съкровени. Това няма как да... Кое е съкровено? Че казвам да работи жена му на вас. Аз няма да влизам с вас в такъв спор и да предизвикваме... Ти обиждат и туристите. Благодаря ви. Госпожо Дамяновска, заповядайте. Уважаеми, само секунди, колега Христов, ще дадете и лично обяснение. Може би трябва да обърнем внимание на това как се формира цената. Трябва според мен да се прегледат договорите, защото колегата Христов правилно каза да отидем да си купим един хляб. Да, но ние купуваме 10 000 хляба сигурно, за да осигурим храненето. Обръщам внимание на това. Мисля, че ме разбирате правилно как се образува, защото има, както каза и колегата Никифоров, на други места, в други общини, много по-ефтино хранене на по-добри цени. Затова трябва да видим как е формирано. Колко струва един продукт, как е направен и така натам. След това, осветление, отопление, инфраструктура. Нали, говориме постоянно за проекти. Постоянно говориме за проекти. Там трябва да имаме саниране, осветление, отопление. Явно не ви е интересно. Развеселихте се. Сигурно е... Може би е от атмосферата в залата. Аз говоря сериозно. Наистина хората в града е ясно. Невъзможно са. Една голяма част от тях. То не е от сега, не е от вчера. Натрупани са проблемите. Пълен анализ и не само в социалното предприятие. Трябва да е навсякъде според мен. И тогава ще видим как се формират цените, къде отиват средствата, как е и така. Защото там се пише и за материално-техническата база. Там се очаква, след като сме спечелили проекти, ги санираме, направиме им, така ще доведе и до намаляване на разходите. Нали? Това се очаква. Очаква се да имаме по-малко за електроенергия, за отопление и така натам. Ето един пълен анализ на нещата. Това предлагам конкретно, за да бъде не популистко, не е диво и не знам там какви други тук си разменяме епитети. Благодаря ви. Благодаря, госпожа Дамяновска. Влади Христов е засегнат лично от изказването. Господин Банчев, има думата за обяснение. Благодаря ви, господин председателю. Господин Банчев, да нямате финансови проблеми. Вече двама човека нападате на бюджетна основа.
Аз между другото продължавам да се чудя вие къде работите точно, защото на справката ви пълня по търговски регистър излизат само заличени дружества и дружества в несъстоятелност. Но може и да има други, които не съм намерил, защото аз скоро не съм поглеждал справката, тъй че не знам кои сте 35 човека и през кое дружество ги осигурявате. Нали, ако искате, дайте такова обяснение, аз ще бъда много доволен да го чуя. По отношение на моя семейен бюджет, аз няма като си Василев да реагирам, коментирайте го. Аз не е тайна за мен, аз не съм безработен от вече 15 години, така че след като съм завършил, съм започнал да работя. В момента работя на 3 места. Не ми е лесно, не си доспивам, но работя на 3 места. И повярвайте ми, ако съпругата ми беше безработна, защото я споменахте, тя щеше да си е вкъщи и да си гледа детето и аз въобще нямаше да се чудя каква е заплатата и за какво стана въпрос. Тъй, че така, нали, смисъл, като ги се приказват за тия неща, нали, съобразявайте, че някои хора можем да си издържаме жените и може да не си позволим те да работят, защото аз работя на 3 места. Тоест работя едно излишно, даже ми идва плюс. След което, госпожо Дамяновски, искрено ви благодаря, че вкарахте малко разум в дебата. Логиката е точно тази. Преди да тръгнем да вдигаме, да търсиме цените. Без да излизаме, ма тук вдигаме, там сваляме и така нататък. Аз се опитах да маркирам този дебат, ние все пак сега говорим по принцип, първо четене. Опитах се да го маркирам, че имаме два подхода, по които трябва да се съобразим. Факт е, че така нареченото в кавички обществено обсъждане трябва да се проведе. То е законово задължение, вменено ли от законодатели, ние ще го проведем, както сме длъжни. Само с една дребна оговорка, че термин обществено обсъждане не касае проектите за нормативни актове, тъй като Законът за нормативните актове е изписал консултации с граждани и юридически лица, което е различна процедура. Тя е нова, още не е, как да кажа, не сме я изгладили, но да кажем, че тези проекти за наредби, включително и тази за синята зона, са едни прекрасни поводи да си изгладим процедурите и как точно ще комуникираме с гражданите. Разликата е и обръщам внимание на всички, че ние приемаме наредбите си, съществените изменения и новите наредби на две четени, което всъщност ни позволява преди да гледаме по същество съответния акт, точно както госпожа Дамяновска подаде като колега, да обсъдим все пак да погледнем и реалните ценообразувания и защо се получава необходимостта от увеличение. Тъй като говорим за стотици хиляди, даже милиони на база на община. Това е, благодаря ви. Госпожа Лакова. Председателю, колеги, господин Гмете, обсъждаме един наистина съществено важен въпрос, цените на услугите и таксите, които касаят голям широк кръг от хората в община Враца. Поради тази причина е нормално да се разисква толкова, господин Антов, по-задълбочено и малко, може би, по-емоционално. Но аз искам да попитам господин Каменов, тъй като на нито едно от заседанията на постоянните комисии не присъстваше директора на социално предприятие, социални дейности, общинско предприятие, дали в следващ етап ще може да ни даде малко повече аргументация по отношение на това, което засегне господин Христов, реда за диетично хранене, защо се увеличава ученическото хранене. Едни въпроси твърде съществени. Известно е, че директор само преди два месеца, вероятно има твърде актуална програма за управление на това предприятие. Също така, за да спрем малко, да се задълбочаваме в различните теми по предложените промени в наредбата, предлагам да се приеме до 10 януари да се направи публично обсъждане на измененията, които се предлагат по наредбата и наистина малко повече подготовка от страна на хората, които са вносители на отделните промени. Тук единствено мога да кажа, че господин Кирков присъстваше на всички заседания, аргументирано обясняваше това защо, каква е старата цена, защо се вдига, какво се променя в реда, в ползването на басейна. Това нещо отсъстваше в всички останали. Нито директори на детски градини чухме, нито социалното предприятие. Така че аз имам твърде много. Имах въпроси, но смятам за сега да не ги обсъждаме, тъй като наистина е по принцип на първо четене приемаме изменения. Благодаря.
Благодаря, госпожа Лакова. Действително се натрупаха много въпроси и затова давам думата на вносителя, кмета на община Враца, за което ще ни кмете. Аз ще взема само кратко отношение и предлагам след това думата да вземе и заместник кмета, представям госпожа Делчева. Адмирации за всичко, за всички, които подходиха прагматично и разумно. Колкото до емоционалните литературни изказвания, те мисля, че трябва да ги коментирам, защото тях няма да произнесе нещо, нещо полезно, както винаги се е случило, за съжаление. В част от вашите съображения има резонни основания, както на колегите от БСП, така и на колегите от ВМРО и от останалите групи в Общинския съвет. И няма лошо от това да на това обсъждане, което дори в момента се случва, да изкажете своите позиции. Красната идеята на разглеждането и обсъждането на точки дневния ред е да се чуят повече мнения. Аз също съм приветствам това да се направи обсъждане между първо и второ четене и със сигурност ще чуя много мнения. Без да се изявявам оракул като някои колеги и да предвиждам какво ще се случи, съм бил вече на доста такива обсъждания и имам представа. За разлика от доста колеги, които взимат отношение, не присъстват на никакво обществено обсъждане. Хубаво е, когато предлагат, все пак и да уважават мнението си и да присъстват на такива обсъждания, защото е много хубаво да се говори от името на гражданите, без да се разговарят с тях, е вече малко несериозно. И присъствайте поне едно, ще видите как се провеждат. Поне ще знаете какво представлява обществено обсъждане. Хубаво е да сме реални, наистина. Така че тези всъщност ги правим не само за гражданите, но и за вас като колеги, да чуете какво мислят гражданите, които кани. И на тези всъщност не се канат партийни членове, а граждани. Поканите са публични и може да присъства всеки. Така че ако някой има притеснение, да ги заяви сега. Аз няма от какво да се притеснявам. Сега дам думата на госпожа Долчева да ви обяснила детайли по отношение на мотивите. Някои от тях също имам забележки, това, което вие заявихте като запълване на бюджета, на мен също не ми хареса като мотив. И ще се постара на втора четене да не присъства в мотивацията. Служа Лъпчева. Уважаеми господин кмет, уважаеми господин председател на Общински съвет, уважаеми дами и господа общински съветници. Бих искала да допълня мотивите към докладната, за да ви да отговоря на някои от поставените на днешното заседание въпроси. Ползването на детски ясли и детски градини е услуга, която общините в Република България предлагат и която има цена. Законът за местните данъци и такси в член 8 регламентира начина и принципите, по които Общинският съвет определя размера на таксите. От 2010 година таксите за ползване на детска градина не са променени. Ежегодно се покачват цените на горива, енергия, хранителни продукти, стоки и услуги. В началото на този период родителите заплащаха само хранителните продукти, а към днешна дата таксата не покрива дори и тях. Минималната работна заплата е променена 9 пъти – от 240 лева през 2010 година до 460, която ще бъде от 1 януари 2017 година. Размерът на таксата, която се събира, не възстановява пълния размер на разходите, предоставянето на услугата. През 2010 година разходите от родителите са в размер 40%, а разходите на общината 60%. Спомням си една такова заседание, в което наистина общинските съветници дебатираха, но постигнаха това равновесие, в което беше удачно, разумно и можеше да се покрие в бюджета. 60% за сметка на общината и 40% за сметка на родителите. През 2015 година, за която е пълния анализ, съотношението вече е 28% за сметка на родителите и 72% за сметка на общината. През 2016 година не бяха заложени средства за капиталови разходи в системата на образованието, не бяха извършвани ремонти, за които многократно бяха поставени въпроси тук, не беше актуализирано оборудване, обзавеждане, поради липса на финансов ресурс и възможности за реализирането на тези дейности. Независимо какъв процент от записаните деца
редовно посещават детските градини, съществуват условно постоянни разходи. Те са необходими за осигуряването на нормативно регламентираните здравословни, безопасни и отговарящи на нормативните условия и изисквания среда за обгрижване, възпитание, обучение на децата, които са средно около 50% от средномесечната издръжка на дете. Въвеждането на предложената такса, постоянна, размер на 5 лева месечно, държа да акцентирам тук, че това е най-ниската условно постоянна такса в Република България, която ние предлагаме. Следващата е 6 лева. Тази такса би била 1/6 от необходимата сума за заплащането на условно постоянни разходи. Значи 6 лева, които ви казах, това е условно постоянната такса на град Търговище, Велико Търново 15, Бургас 18, Плевен 25 и така нататък, върват нагоре. В Закона за предучилищното и училищно образование, който влезе в сила от 1 август 2016 година, изисква повишаване качеството на образователния процес и система. Всички дейности, процеси, консумативи, материали изискват финансов ресурс. При пълен месец, без нито един ден отсъствие, максималната такса на едно дете на територията на община Враца би станала 49 лева, с 13 лева повече от този момент. Но, както каза господин Каменов, до този момент официално таксата е една, а във всяка детска градина родителите събират дарения или закупуват вода, туалетна хартия, салфетки, консумативи, материали. И както каза господин кмета, ние искаме всичко да бъде прозрачно, ясно, да няма второ финансиране. Бихме искали всичко да влезе в таксата, която ще събираме, и родителите да не плащат други средства за други консумативи, други материали, други нужди. Това е грижата за децата. Бяха поставени много въпроси, аз ще отговоря на някои. Първо, относно детските градини. Те не се самофинансират. Бюджета на детското заведение се образува от един разходен стандарт, който е в размер от държавни дейности, и един разходен стандарт в местни дейности. В местни дейности на заседание на Общински съвет диференцирано ние приехме нови цифри. И това всъщност акцентира на нашия наистина основен приоритет – образованието. През 2017 година отново ще предложим повишаване на единния разходен стандарт в местни дейности за издръжка на децата. Просто не може да се случи всичко изведнъж с драстично огромна цифра. А всъщност вие ще решите с колко и кога. Няма кмет, който не би искал децата да посещават детска градина, детска ясла безплатно. Няма заместник кмет такъв, няма разумен човек. Но все пак, нали, е ясно, че тези средства трябва да се вземат от някъде, за да се насочат другаде. И ако цитирам Маргарет Тарчър, безплатен обяд няма, нали? Ние знаем какъв е бюджета на община Враца. Ние знаем, че не искаме да противопоставяме секторите. Ние знаем какъв е размера на бюджета и той трябва да ни стигне за образование, за здравеопазване, за социални дейности, за спорт, за култура и да не изреждам другите ресори. Все пак този бюджет се гласува тук, приема се от вас. Вие сте представителите на гражданството, които ще решите за какво ще се използва. Ние предлагаме разумното. Това е да можем да отглеждаме децата заедно с взаимна грижа, каквото е нашето задължение родители и община. Благодаря. Благодаря, госпожа Главчиева. Уважаеми колеги, госпожа Мерджанкова. Благодаря, господин председател. И искам само да отбележа, че госпожа Долапчиева направи сметките си на базата на увеличената минимална работна заплата. Ние говорим, че 80% от родителите са безработни. Тоест, при положение на увеличаване на заплатата, на минималната заплата, мизерията на тези родители се е задълбочила. Затова става въпрос и затова колегите настояват да не се промените. Цялото уважение към нас, но моля ви, направете такива квалификации. Вие казахте, че сме в бедствена ситуация. Вие чухте какво казахте? 80% от родителите са без работа. Господин Каменов,
Вие вярвате ли, че 7%... Вие сте общински съветник, моля ви, не говорете такива на сериозни неща. Вярвате ли, че 7% е безработицата в Северо-Западна България? А вие вярвате ли, че 80? Моля ви, бъдете малко по-отговорни и сериозни, когато говорите някои неща. Изключително много ви уважавам. От тези родители, които водят децата си на детска градина, е огромен, огромен процент е и стигло 70%. Госпожо Мърджанко, имате право да изразите мнение. Моля ви се, направете само изказвания, които скандализират. Изключително уважавам човекството от мен. Ако може само едно изречение да допълня, понеже има различни социални групи с различни възможности. Затова вие, като общински съветници, сте гласували какви са преференциите. Имаме 70% такси, имаме 50% такси, имаме родители, които посещават детска градина без такса. Защото това е вашето решение и ние изпълняваме него. Тоест в тези преференции са именно категориите, които безработни на общинския съвет. Това време отмира. Решението на съветниците на ГЕРБ, които са по-добре. Решението на всички общински съветници, които представляват гражданите на нашата община. Така че вашето решение ние изпълняваме, което е безплатни такси за деца в определени категории, такса 50% в други, такса 75% в други и пълна такса за тези, които имат доходи и имат възможности. Благодаря ви. Господин Банчев. Това последен път ви давам думата за обсъждане. Чакайте, господин Антов, аз не виждам нищо лошо в това гражданите на врата да разбират кой кое е. Кой са изпратили всъщност в този общински съвет. Така че тези дебати са повече полезни, отколкото вие не знам как ги квалифицирате като раздувки, приказки и така нататък. Нека се върху вас, обаче имаме и правилник, който следва да изпълнява. Ние следваме правилника и когато, не знам, това спрели да работи, какво се случва, да почне да викам и когато Влади използва моето име да ми обяснява, че имам заличени фирми, нали, това е един от методите на работа на политическа партия ГЕРБ да обследва този и онзи, да види как да го уязви, да му каже на Влади да провери, тъй като аз бях държавен служител и нямаше как да имам на своя име фирми, затова те бяха заличени. А за сведения на Влади, аз ще проверя, данъка печалба, който е трябва да плаща всеки гражданин, който работи и нещо прави, е 10%. Аз за миналата година съм платил на държавата 13 000 лева. Ще ми е интересно да видя вие какво сте платили за този период. Благодаря. Благодаря, господин Банчев. Господин Ралчовски. Уважаеми господин председател, господин кмете, колеги общински съветници. Първо адмирации към господин кмета за силата му да се опита лека по лека да излезе от спиралата на задлъжнялост и безхабери. Второ, към колегите от левия политически спектър, вие трябва да сте доволни, че господин кмета ви даде шанс да се потренирате политически на тази сесия. Първо, не мисля, че скоро ви предстоят избори за общината да се тренираме политически. В момента се мъчим да приемем една наредба на първо четене. Ние от вас не чухме едно конкретно предложение. Извинявайте, но госпожа Доловчиева ви даде конкретни цифри и сметки. Вие имате право да гласувате както пожелаете. Преди една година хората на община Враца гласуваха политическо доверие на политическа партия ГЕРБ и тя реализира управленската си програма. В тази управленска програма е записано, че образованието е приоритет. И то няма как да стане без да се актуализират и тези цени, които нито са драстични, нито са безумни. Тъй, че аз предлагам да прекратим дебатите по точката и да се премине към гласуване. Уважаеми колеги, след постъпило предложение за прекратяване на разискванията, по правилник давам думата на един общински съветник и след това гласуваме предложението. Това е те, господин Гришко.
господин председател, тъй като аз за последен път така или иначе ще взема думата по тая точка. Уважаеми господин Банчев, ако вие имате дружества, то тогава си актуализирайте декларацията за конфликт на интереси. Чета вашата декларация от 18.11.2015 година, което е година след като не сте участвали във властта. В нея пише на длъжност като едноличен търговец не. Длъжност за участие в следни дружества не. Значи, ако вие не сте се актуализирали декларациите, аз за това не съм виновен. Аз също ви призовам, колеги, да гласуваме, да уточним, че все пак гласуваме по принцип и че след това ще имаме възможност и на консултациите с граждани и детайлно да уточним всички въпроси, като отново благодаря на Сочава Дамяновска, че върна дебата в разумно русло. Благодаря. Благодаря, господин Христов. Уважаеми колеги, постъпило предложение за прекратяване на разискванията, който е съгласен с това предложение, моля да гласува. Преминаваме в режим на гласуване. Гласуваме проекта за решение по точка 4. Гласуването е поимено. Божидар Джунов. Против. Борислав Банчев. За. Валери Стаменов. Против. Васил Василев. За. Венелин Петров. За. Венета Йошева. За. Владимир Христов. За. Владислава Лакова. Георги Генов. За. Георги Комицки. Десислава Димитрова. За. Деян Бенински, Диляна Давидкова, Димитър Динков, Здравко Златев, Ивайло Христов, Иван Иванов, Иван Геловски, Иван Кадуарти, Иво Ралчевски, Красимир Ангелов. Последно. Против. Маргарита Ангелова. Да. Марияна Петкова. Да. Марин Цветков. Мария Петрова. Да. Наташка Велчовска. Да. Нели Стоянова. Да. Николай Николов. За. Павлин Петров. Против. Пламен Генецовски. Няма го Румелянтов. За. Светлин Герасимов. За. Светослав Арнаудов. За. Стефка Кузманова. Таня Георгиева. Да. Хинрията Георгиева. Да. И Цветелина Дамяновска. Обявявам резултатите от гласуването за 23, 12 против и 0 въздържали се. Решението се приема.